Алекс Ю Шоу. 300 секунди мъдрост всеки ден, за да те вдъхнови да живееш един живот, който си заслужава. Изпълнен с много здраве, много радост и значимост. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Алекс Ю и в тези празнични дни искам да поговорим на една много важна тема и това е здравето. И в тези 300 секунди ще говорим за това как да дадем един бърз старт за нашето здраве, на нашето здраве. През тези празнични дни. През празниците, а и дори изглежда всеки ден, ние ядеме много храна, особено през празниците. И напитки, разбира се, това, което пиеме. И тези неща довеждат до едно натрупване на така наречени токсини в нашето тяло. Токсини са неща, които на тялото не са му нужни да живее. Те не създават живот, а напротив, те не са полезни за живота и тялото трябва да ги изхвърли. Разбира се, тялото ги изхвърля чрез отделителна система. Ако отиваме туалетна, тялото изхвърля повече от тези пукуци и токсини. Но доста тези токсини всъщност отиват в нашите клетки. И за да разберем какво се случва и какво трябва да направим, нека да си представим нашите клетки като един малък офис. В този офис, клетките ни, се случват много функции всеки ден. Много функции, стотици, хиляди функции се случват, дори науката още не знае колко и какви точно. Но знаем, че са много и са много комплексни. За да работи този твой офис, всичките твои клетки да функционират по един перфектен начин, трябва да е чисто в офиса и да не е натоварено с боклуци, да няма излишен багаж. Тези токсини обаче, които се намират в тази храна, която да ми напитките и така нататък, и въздуха, който дишаме, постепенно се наслагат в нашите клетки. Защо? Защото тялото няма време да смогне да изхвърли тези боклуци. Чрез лимфната система клетките изхвърлят боклуците в лимфната система, като да речем като един камион за боклука, който ги събира. Но когато ние едем постоянно, особено през почивките и ваканците, едеме повече, отколкото можем, тялото просто няма време. И няма тази енергия, която е необходима да се схвърлят боклуците, да се изчисти офиса. И затова, особено през ваканците и празниците, като ден повече, тези офиси се напълват с боклуци и самите клетки не могат да работят правилно. Какво се случва? Тези функции, които те трябва да се случат в офиса, те стават по-бавни, по-бавни, по-бавни. Ти започваш да се чувстваш по-уморен, да се спи повече, да не ти се работи или играе, или каквото и да правиш, да губиш мотивация и енергия. Защо? Защото всяка една клетка, това се случва всяка една клетка и ти го изпитваш на глобално ниво или на ниво на твоето тяло. Но първо се случва в твоите клетки. Всяка една твоя клетка, офисите така наречените, за да ги опишеме тук, се натоварват, напълват с боклуци, токсини и тялото не може да функционира като едно колективно тяло. Какво да направим в този момент? Нека да дадем време на тялото да изчисти този офис. Тялото може да го направи, разбира се. Но какво му трябва? Почивка. Трябва му един малък пост. Един ден, 24 часа. Вечераш, едната вечер, другия ден нищо не ядеш и на другата сутрин, на следващия ден, на последващия ден, я закусваш. Ето това е един кратък пост или спирка от храната, която даде на твоето тяло малко почивка и възможност през тези празници да изчисти офиса, да изчисти клетките, за да може ти да се почувстваш по-добре. Нека да изхвърлим токсините. Има най-различни програми да се детоксифицираш, но най-лесната е вода за 24 часа. Ето това е мъдрост, която ще даде на твоето тяло. Не някакви лекарства или магия, а времето и възможността да изчисти офисите, за да може клетките да започнат да работят нормално, за да може ти да функционираш като цялостна единица нормално. Ето това е една уникална възможност, много лесна, която можеш да направиш между празничните дни, да дадеш на твоето тяло на почивка, за да се успокои стомаха, да се успокоят клетките. Не е достатъчно един ден, но е един добър старт, да се чувстваш малко, да си отдъхнеш тялото, малко да изхвърли тези боклуци, за да има тази възможност. Като се почувстваш добре, ще имаш желание да го правиш по-често и да го направиш един навик в твоя живот. Месечно, да речеме, е много добър вариант един път месечно да направиш един 24 часов пост, който сега е момент да изпиташ по време на празниците. Аз съм Алекс Ю, едно удоволствие да те вдъхновявам да живееш един живот, който наистина се заслужава. И къде започваме с здравето, щастие, радост и значимост. И беше удоволствие тези 300 секунди да бъдем заедно. До утре, весели празници, чао!